Повечето хора мислят, че не напредват в тренировките, защото не тренират достатъчно. Истината обаче е, че не напредват, защото не разбират как работи тялото им. И много често сами саботират своята адаптация. Кросфит е изграден върху един прост, но много мощен принцип. Стрес, възстановяване, адаптация. И днес ще ви разкажа какво представлява адаптацията и защо адаптацията е най-подценяваният процес. Здравейте, аз съм Пламен и това е моят канал, в който отскоро записвам видеа на тема тренировки и хранене. Ако са ви интересни тези теми, ще се радвам да се абонирате за канала и също така да споделите видеото с приятел, за да може да достигне до повече хора тази информация и на който му е полезна да почерпи опит от нея. Днес ще ви разкажа за адаптацията, какво представлява тя и защо е един от най-подценяваните процеси в кросфит. Какво всъщност е адаптацията и защо адаптацията е основата на прогреса? Адаптацията е физиологичен процес, при който тялото се променя в отговор на стрес. Когато го натоварим, независимо дали с много голям обем повторения, дали с голяма тежест или с много висока интензивност, то реагира. За да може да реагира по-добре в следващия път, т.е. да бъде по-добър на този стрес, който ние ще му дадем, има нужда от време да ни отговори, тъй като след тренировка тялото активира всичките си възстановителни механизми, за да може да попълни всички ресурси и микроразкъсвания, които са се случили по време на тренировката ни. Затова е от изключително значение ние да си даваме пауза между тренировките, а не да тренираме абсолютно всеки ден, 7 дни в седмицата, 7 пъти. Сега ще ви обясня накратко какво се случва чисто като физиологичен механизъм, защото когато тренираме, в организма се случват няколко неща едновременно. Първо, както казах, микроскопични разкъсвания се получават във влакната, които всъщност стимулират растеж и уплътняване на мускулната тъкан. Метаболитен стрес. Изчерпваме гликоген, повишаваме лактат, активираме ензими, които подобряват нашия енергиен метаболизъм. Получаваме неврологична адаптация. Нервната система започва да активира повече мускулни влакна с по-добър тайминг и координация. Хормонален отговор получаваме. Тоест адреналин, тестостерон, растежен хормон и там всичките хормони се активират след тренировка и реално настъпва регенерация. Сухожилията ни и фасцията се ремоделират, т.е. натрупват по-здрав колаген, но за съжаление този процес се случва малко по-бавно. Ако веднага ви давам пример, ако мускулите ни се възстановяват от 24 до 48 часа, за съжаление сухожилията и фасцията и ставите се възстановяват много по-бавно. Зависи каква тренировка сме правили, но понякога са необходими и 3 дни да се възстановят напълно. И точно поради тази причина много често контузиите са и възпаленията са по сухожилията, защото мога да кажа, че много хора не си дават достатъчно почивка между тренировките, получава се едно пренатоварване, защото не могат да се възстановят сухожилията и така става едно хронично възпаление. С две думи, това е, така мога да кажа, биохимичния фон на думата адаптация. Едно системно пренастройване се получава в организма, което всъщност тялото не е само, че се възстановява, ами то се учи да бъде устойчиво, икономично и ефективно. Къде често кросфит обърква процеса? Проблема идва, когато даваме на тялото много повече стрес, отколкото време за реакция. Кросфит е метод, който натоварва всички системи едновременно. И мускулната, и енергийната, и хормоналната, и нервната. И ако не им дадем възможност тези системи да се сверят часовниците, организма просто преминава от фаза на прогрес в фаза на компенсация. И вместо ние да се развиваме, просто поддържаме някаква форма. И с това много често при повечето хора се получава така едно горчиво усещане, че аз не тренирам достатъчно, трябва да тренирам повече, защото аз нямам прогрес. Но всъщност истината е, че те нямат
достатъчно възстановяване и точно за това се получава това нещо. Искам да ви дам пример с един, да кажем, тежък меткон. Имам примерно някаква къса бърза задача с големи тежести, които имам да управлявам в тази задача. Нервната ми система е толкова натоварена от подобен тип тренировка, че понякога е необходимо 48 часа. За някои хора, зависи естествено от бекграунда им и годините им, нали, от начина им на живот, но за някои хора това може да са и 72 часа необходими за възстановяване, за да може наистина тази нервна система да се възстанови напълно, за да може тя да прогресира следващия път и да се справи по-добре в подобен тип натоварване. Защото ако на следващия ден ние отново ударим тази нервна система с висока интензивност, просто първото нещо, което се случва е, че мозъка намалява активацията на мускулите и резултата става не такъв, какъвто ние искаме. Ще имаме по-малко сила, ще бъдем много по-бавни и на всичкото отгоре ще си създадем супер висок риск от травма. Но понеже това нещо не се усеща веднага, много хора си мислят, аз нямам проблем, тук сега малко ме боли рамото, малко ме боли коляното, но аз като отида, като загрея и ще ми мине и всичко ще е наред. Но за съжаление в дългосрочен план това се отразява лошо, защото намалява силата, т.е. нямаме напредък в тежестите, стоим си на едно място, започват така все повече тревни болешки да се получават, започваме дори да изоставаме в метконите, ставаме по-бавни, непрекъснато започваме да търсим някакви неща, да се пинем, за да можем да влезем в тренировката. В един момент дори мотивацията започва да отсъства и всичко това е липса на адаптация. И така всъщност адаптацията се нуждае от баланс. Всеки тренировъчен стрес трябва да има равностоен възстановителен отговор. Без този баланс няма как да имаме прогрес. И това, което си мислят повечето хора, че повече трениране ще ме направи по-добър, е всъщност грешка. Умното трениране с правилното възстановяване ще направи моя прогрес траен и възстановяването ми не е просто почивка или ден, в който няма да тренирам, защото видиш ли ме мързи, защото има и хора, които така мислят. Аз почти нищо не правя през деня, освен една тренировка за 1 час, какво толкова, няма проблем. Всъщност има много голям проблем. Защото този ден почивка от тренировката е всъщност един активен процес. В този ден мога да направя някаква тренировка за мобилност, за да изравня дисбалансите, които имам, тъй като когато се работи с тежести, няма начин да нямаш дисбаланси. Тялото има нужда от аксесуарни движения, от тренировка за мобилност или мога да направя някакво леко плуване за около 30 минутки, просто така да подобря циркулацията и да изчистя метаболитните отпадъци от тялото, да се отдам така на повече почивка, повече да бъда в легнало положение, да се храня добре, да се хидратирам, да поспя повече, защото все пак трябва да попълня всички тези енергийни резерви, нали, да ги имам. Качествения сън, нещо, което изключително много се подценява. В крайна сметка растежният ни хормон се отделя най-много през нощта. Този хронично завишен кортизол всеки ден от тези тренировки с висока интензивност, както казах, 7 от 7 дни, просто блокира адаптацията на мускула и адаптацията на сухожилията. И когато просто всички тези фактори възстановителни липсват, тренировките ми започват да се превръщат в едно непрекъснато изразходване, а не изграждане, което всъщност ние целим с тези тренировки. Рамката, която създава адаптация, се нарича периодизация, т.е. умно планиране и редуване на натоварване с възстановяване. И точно този процес, времето, което даваме на организма ни да се възстанови, следващия път ще ни надгради. Ако сме начинаещ в тренировките, 3-4 дни седмично са напълно достатъчни да тренираме и разбира се, между тези тренировки да имаме дни на активна почивка. Важно е, когато сме начинаещи, да имаме ритъм и да научим
тялото си кога ще тренира и кога ще почива. Тоест да имаме едно постоянство, да изградим постоянство. Избираме си няколко дни в седмицата и си тренираме в тях. Когато сме вече по-напреднали, внимаваме с интензивността. Силови дни, бързи меткони, интензивност с не толкова голяма интензивност с по-продължително време на трениране. Хубаво е винаги да имаме един ден поне в седмицата, тренировка в зона 2. Тук вече сме по-осъзнати, можем да си следим пулса, натоварването, умората, но задължително трябва да имаме поне 2 дни в седмицата без интензивни тренировки. Например, единия ден да ни е за активно възстановяване, а другия ден някаква лека тренировка, плуване, йога, мобилност или нещо такова. Вече ако сме състезатели и искаме да тренираме на по-високо ниво, да се състезаваме и така нататък, тук периодизацията трябва да бъде много детайлна, с микроцикли, да имаме дело от седмици задължително. Не може нон-стоп да тренираме на интензивни тренировки. Да си даваме повече време за специализация на движенията, т.е. повече скил сесии. Но и тук трябва много така внимателно да се подбере натоварване, адаптация, надграждане. Тоест, това, че тренираме за състезание, не означава, че трябва да тренираме 7 дни седмицата, без да имаме нито един почивен ден. Даже и състезателите от CrossFit игрите си имат по един ден в седмицата, в който си обръщат примерно внимание на възстановяването, сауни, масажи. Те работят там с екипи от професионалисти и така нататък, но и те не са на макс всеки ден. Просто това е начинът, по който работи тялото от милиони години, винаги ще работи така и това си е биология. Необходимо е тялото да се възстановява. Не може да го убиваме от тренировки. И така, в заключение бих искала да кажа за адаптацията, че това е основата на всеки реален напредък и не бива да се пренебрегва, тъй като стана ясно, че без адаптация тренировките са просто натрупване на стрес, който рано или късно изчерпва всичките ни системи и, за съжаление, или ни отказва трайно от тренировките, или ни контузва лошо. Истинската сила идва не от това колко много тренираме, а от това колко добре познаваме тялото си и му даваме време да реагира. Следващия път може би ще ви поговоря за възстановяването като стратегия. Ще ви издам някои трикове и хакове, как може да ускорите регенерацията си чрез сън, чрез хранене и да поговорим за това как да останем мотивирани дългосрочно. Благодаря на всички, които останаха до края на това видео. Ще се радвам да го споделите или да го харесате и ще се видим отново другата седмица, когато ще си поговорим на още интересни теми. Благодаря ви. До скоро!